Свещеният триъгълник на Родопите за необясними сили, на пророчески сънища и вечния стремеж на човека да докосне божеството. Това са 300 чудеса и прекрасният триъгълник, които се образува от Караджов камък, Кръстова гора и Беленгташ. Ще ви представим и трите с малка част от информацията. Кръстов връх е едно от най-свещените и мистични места в България. Намира се в Родопите, в близост до село Борово, на около 1545 метра над морска височина. Смята се за духовен център и място с особена енергия, което придава душевен мир. Името Кръстов връх идва от легендата, че някъде тук е заровен част от кръста, на който е бил разпънат Исус Христос. Османското робство монаси са скрили светини от манастирите именно там, за да могат да ги спасят. Манастира Света Троица е основан по-ново време, през 20 век. Монасите там са произвели чешми, малки манастирчета и отделно място за молитви. Тук хората идват за да се помолят и се счита за доста разпространено от хората, които не могат да заченат и имат някакъв проблем. Когато дойдат тук, запалят свещичка и се помолят, те така преминават през проблема, но дали само митове, може би някой ден ще разберем. По-късно ще ви покажем алеята по пътя за кръста, където може да намерим много манастирчета и вдолу от магазина се закупват гривни и различни видове магничета, които се зареждат енергийно на кръста горе. Но интересното тук е, че по алеята горе не може да се пуши, което е уважение към Господ и към самата енергия тук. От тук тръгваме по алеята за кръста. Както може да видите, манастирчетата са много и тук може да дойдете да запалите свещичка. Нагоре е пътя за кръста, но не можем да се качим догоре, защото има много хора и е забранено горе да се снима и да се говори. Но със сигурност бихме препоръчали да го посетите, защото наистина се усеща спокойствие и душевен мир. Ако имате проблем, може да дойдете тук и със сигурност успокоява. На път към самата пътека за кръста може да видите параклис Свети Василий Велики, в който ние, за съжаление, не можем да влезнем, защото не е позволено снимането. Но мисля, че изглежда доста интересно. Ние ще влезнем, но за жалост не можем да го споделим с вас. От тук надолу може да посетите чешма Гъбичката, за която се твърди, че е с лечебна цел и хора, които са имали проблем с бъбреци и такива неща, след като са пили от тази вода, твърди, че са излекувани от нея. На един селен от село Ковачевица му се присънило видение за съществуването на това, точно на това място, голям манастир, в който се съхранявала частица от истинния кръст, на който бил разпнат Христос, или е била прикрепена към кръст тази частица. А може и самата частица да е била от нея да е направен кръст. Видението твърди, че тази частица е част от истинния кръст, на който е бил разделен на няколко части, на няколко парчета. Този кръст, след като императрица, т.е. майката на император Константин Велики отива на поклонение в Иерусалим, в Израел и откриват истинния кръст и ги разпределят, оставят една част в Израел, в Иерусалим, друга оставят в Константинопол, трета в Рим, за да могат повече християни да се поклонят на тази частица. Споменатата частица била в Константинопол, когато той пада под османска власт през 1453 година и императорската съкровищница попада в ръцете на османските султани. Много години по-късно, през може би 17-18 век, когато в Западна Европа започва една мания за събиране на реликви. Смятало се, че колкото повече реликви има в един град, толкова по-защитен свише е този град. Явно в Русия събирането на мания на реликви също има почва, защото руският цар, научавайки за наличието на тази частица в Истанбул, при султана, изпраща пратеници
при султана, а тогава отношението между Османската и Руската империя са били добри, често са се влошавали, но са се и подобрявали, изпраща пратеници с поръчението, ако султанът ръчи да им даде някакви дарове, те да не искат нищо друго, освен тази частица от истинния кръст. За мюсюлманите тази християнска реликва няма никакво значение, така че султанът на драго сърце се е разделил с тази християнска реликва. Но когато майка му е научила за това, тя се е ядосала и му казала, че именно на тази частица неговата власт се крепи. Неговата власт и неговата сила се крепи. Затова е казала султана да изпрати потеря, за да върне частицата, да намерят пратениците да върнат частицата. Султанът се вслушал в поръчението на майка си. Султанът е изпратил пратеници да намерят тази реликва, но не е могъл да намерят пратениците, руските пратеници, тъй като те са вече минали по друг път, щом са разбрали, че след тях има потеря. Дошли са тук в този манастир, където са оставили тази частица от истинния кръст и са се заминали. По-късно идват и самата потеря и опустошават и опожаряват манастира, но преди това тази частица е била скрита от монасите. Доказателство за това, че това видение може би има известна истина, е, че по време на археологическите разкопки действително откриват наличието на голям църковен комплекс, манастирски комплекс, а и се знае, че в харема на османските султани повечето жени, наложници там, са от християнски произход. Мюсюлманки не могат да влязат в харема. Това са робините на султана, а свободна жена в харема не може да бъде. Могат момичетата, жените от харема да приемат исляма в последствие, но по принцип те са християнки. И най-вероятно майката на султана е била християнка, може и да е била приела по-късно исляма, нямам информация за това, но много добре е знаела каква е стойността на тази християнска реликва, поради която е искала тази реликва да се върне в съкровищницата на султана. Както видяхте, тя остава обаче тук скрита, тъй като малко преди османците да разрушат манастира, монасите успяват да я заровят на тайно място и да я скрият. Това е. Благодаря много. Спри го това би. Камък представлява високо скално плато, което е обградено от отвесни стръмни скали. Тяхната височина достига до 100 метра. Общата площ на платото е 4550 квадратни метра. Скалите са застанали една срещу друга, а помежду им има камък. Не мога да ви го покажа, защото не сме на точното място, но е много красиво и ви препоръчвам да отидете. Караджов камък носи името на Караджа войвода, който е от близкото село Яворово. Той е бил защитник на местното население и ги е пазил от турците. Старите хора разказват, че той се е криел и е живеел в пещера в подножието на камък. Един ден група от турски бажибозуци убили девойка по особено жесток начин от близкото село Мостово. Караджа войвода чул за това злодеяние и отмъстил, като избил турците. Новината достигнала до местният османски владетел и той наредил да намерят войводата. До последно той се е крил в подножието на камъка, но след обсада от турците те го заловили и убили. От тогава местността е известна като Караджов камък. На мястото са направени 3 сондажа от екипа на доктор Иван Христов. Те са направени на скалите и изпъкнали на терена. В издълбаните улеи и ями е имало много фрагменти от керамика. Археолозите установяват, че вероятно са от втората рано-желязна епоха, което е 3-4 век преди Христа. Предполага се, че когато някой тракиец загине, близките му издълбавали дупки в скалите, пълнили ги с дарове и ги пренасяли в жертва към боговете. Дълбоко в сърцето на Родопите, около 30 км от Асеновград, лежи едно място, овито от загадки и древни легенди. Белекташ, сякаш свързва небето и земята. Името му означава камъкът на знанието. От турски – бел – знание,
Таш камък. Местни легенди твърдят, че тук е бил самият бог Сабазай. Древно тракийско божество, свързано с плодородието и небето. Преди християнството траките превръщат Беленташ в светилище. Скалата е свързана с длъбнати скални тронове. Това води до ритуали, извършени под открито небе. Мнозина твърдат, че това място излъчва особена енергия. Други вярват, че тук е скрито древно знание, дори и съкровище. Днес Беленташ привлича археолози и авантюристи и търсачи на истина. За някой това е просто красива скала, но за други врата към красиви светове. В момента се намираме в една много приятна полянка в село Белица, понеже Караджов камък, деня в който решихме, че ще снимаме и че ще правим нашия филм, е леко недостъпен поради някакви извънредни аварии днес. За това дойдохме тук на тази прекрасна поляна и след малко ще видите още малко от нея. Много красива, много хубави животинки видяхме тук. Много приятна обстановка. Елате ето тук малко да ви покажа водата. Тук реално има едно малко водопадче, така че тази вода се тича към него, ако може да се види в момента. Така. Белица е прекрасно село в Родопите, в близост до Беленташ, като предлага прекрасни гледки, хубаво време и много зелена природа, както виждам, всичко е зелено. Планината се вижда. И ако се качим малко по-нагоре, също може да се качим малко от Стара планина. Така че препоръчваме разходки до тук и съжаляваме, че не можахме да снимаме Караджов камък, но това е също прекрасна дестинация. В момента се намираме върху прекрасното Сладурско мостче, което е над езерцето или така да го кажа платото на водопада, който минава през село Белица. Можем да покажем в момента прекрасно чистата вода, буквално е като огледало. Много сладко сълце, може да покажем в момента и малко по-голям пейзаж от поляните на Белица. Ще ви разкажа една легенда за Караджов камък, която гласи, че някои хора вярват, че Караджов камък реално е портал към друго измерение, което само най-почтените жреци и посветенци могат да минат, да отворят нова врата към нов свят, нова вселена и ново щастие или може би нещастие. Но ние няма как да разберем това, защото все пак ние не сме жреци и не сме в 1508. Това беше нашия прекрасен филм, дано ви е харесал и се подгответе, защото има бакстейдж след този кадър. Значи, хора... В момента Радост чопли семки, аз да сега говорих. Подига да се изпикая и щях да падна и си окалях обувката, покажи. Да. Аз пиках на полянката, Виктория седна на лайно, защото тук има кози. Снимаш ли? Да. Ами, предупреди ма да е. Ама, махни го сега. Ма то първо трябваше да снима Никол. Да, как го представя? Оп! Първо катерене на някъде, в момента сме на някаква кал. Аз съм опитен! Не бе, какво беше? Абе, аз съм планинска коза, ще се оправим. Българското знаме. И някакво нещо. Потоп. Как се казва това? Не знам. Изоставиха, ма. Но аз съм добре. Добро утро! Няма какво да кажа, много съм гладна. Първа почивка. Пуш пауза. На ето тази чешмичка сме.
Може, трябваше аз да чета. Забавно ни е, накратко. И ще ни стане сега лошо по завоите, но в процес на снимане сме.